Здравейте, уважаеми гости и приятели от село Ведраре. Казвам се Владислава, с повечето от вас вече се познаваме от съборите, организирани до сега на село. Тук съм днес, за да подкрепя госпожа Георгиева с бюлетина номер 8. Започвам с една голяма благодарност за това, че се отзовахте на нашата покана да присъствате на предизборната ни среща. Среща, организирана от БСП Карлово. Тук съм с част от отбора, който ще представлява нашата партия на местни избори 2015 година. Затова ще помоля да дойдат до мен. Това са кандидатът ни за кмет на село Ведраре, Радка Георгиева. Един човек, който още при първите разговори показа, че има желание, а разбрахме, че има и възможности да се справи с тази нелека задача да бъде кмет на едно населено место, особено такова като Ведраре. Заедно с нея е нашият кандидат за кмет на община Карлово, човек, който едва ли има някой в общината да не познава, тъй като той в битието си и на народен представител нееднократно е помагал на всички от цялата община в личностен план. Помагал е на много фирми, заводи, на училищни, читалищни и църковни настоятелства. Това е нашия кандидат за кмет на община Карлово, господин Пламен Славов. Първо искам да ви благодаря за присъствието в този мрачен ден, но все пак хубав. Да поздравя всички именници, защото днес е Света Злата Мъгленска, да бъдат живи и здрави, както и всички вие и ние, за да можем взаимно да си помагаме. Ще си кажете, аз пък коя е? От 9 години съм тук, омъжена, с 2 прекрасни дъщери. Иначе до този момент съм живяла в Калофер. Затова благодаря на господин Румен Стоянов, който ще ме подкрепи в това мое начинание. Като цяло, завършила съм основното си в Калофер, средното в Казанлък, висшето образование в Великотърновския университет със специалност история и география и магистратура регионално развитие. Какво е това? Някои ще попитат. Регионално развитие позволява на хората, които са го завършили, да работят с европейските проекти и програми, да работят в местната и общинска администрация, в управлението на населените места. Затова се нагърбих с нелеката задача да се кандидатирам за кмет на село Ведраре с целта, която си поставям, да помогна на селото да бъде по-добро място за живеене за всички нас. Като цяло имаме нужда от много неща. И от детска площадка, и от инфраструктура, и от спортни съоръжения, които трябва да се поддържат. Имаме ги, но не се поддържат и в този момент те не са годни за нашите деца. Защо? Защото трябват много пари. Следващия програмен период, който е 2016-2020 година, позволява на такива малки населени места като нас да кандидатстваме за европейските пари, да си направим един хубав спортен стадион, да си направим детски площадки, да си направим хубави улици, да си сменим канализационната и ВиК системата като цяло. Затова се нагърбвам с задачата и тези, които стоят зад мен като БСП Карлово, също. Ако стана кмет на това село, се надявам с ваша подкрепа, с диалог с абсолютно всички. Няма да има затворена врата за вас спрямо моя кабинет. Всички са добре дошли да си кажат мнението и да си изразят това, което желаят, това, което искат да стане за Ведраре. Достъпно и добро място за живеене. Преди месец в моята Фейсбук страница написах: "Заедно можем." Заедно наистина можем да постигнем всичко. И както Кобрат е казал, съчките, те заедно не могат да се счупят, но когато са по една, се счупват. Имаме нужда и от наистина по-добър гробищен парк. Няма какво да се лъжим. Доста са възрастните хора, на никой нищо лошо не пожелавам. Пожелавам им да са здрави най-вече, да бъдат с нас, но все пак който се е родил, отива на това място. Трябва да бъде приветливо, а не да ви е страх и мен да ме е страх да отидем там.
защото в момента е в окаяно състояние. Като цяло това са моите приоритети. Не на последно място, училището. Вече е приета новия закон за образованието, което значи, че 8 клас след 4 години ние няма да имаме. Защо? Защото 8 клас отива в среден курс, което значи, че нашето училище ще стане до 7 клас. Това значи, че губим един клас, съответно децата падат, съответно финансирането пада. Много майки ще предпочитат и както предпочитат да си водят децата в Карлово на училище. По-добра материална база, спор за това дали имат по-добро образование, защото ние тук също даваме добро образование и го казвам от гледна точка на това, че работя в това училище. Моите и двете деца са тук и не смятам да ги пращам на Карлово. Но ако има възможност, нашето училище може да кандидатства да стане до 10 клас. Какво значи това? Във връзка с фирмите, които са на територията на село Ведраре, може да се влезне и да предлагаме специалности, а след това работни места на тези деца, които нямат възможност да продължат нагоре. Това е много важно, защото едно село без училище, то запада. Имаме нужда от читалище. Имаме нужда от младежки клуб. Ще кажете, до сега сме нямали. Да, но тези предизборни срещи, които в рамките на един месец вече бяха, съм посетила няколко населени места. Ами едно Куртово има и младежки център, младежки клуб, има и читалище. А във Ведраре нищо. Поставям си го за цел. Искрено благодаря, между другото, за насоките, които ми даде господин Румен Стоянов, за постъпките за регистриране на читалище в Министерството на културата и с това да започнем наистина да имаме нещо на територията на Ведраре, с което да се гордеем. Не сега да стоим прави на среща и да не може да седнете, а тогава ще може да седнете и да ви е уютно и приятно. Благодаря още веднъж за вниманието. Няколко лични неща за себе си, за тези, които ни ме познават, от уважение към всички вас. Аз съм карловец, израснал съм в Карлово, завършил съм Карловската гимназия Васил Левски, историк съм по образование, с Радка сме колеги, завършили сме един и същи университет, Великотърновския. Имам завършена докторантура и съм доктор, и след учителската си кариера в Средно общо образователно училище Христо Проданов, сега съм преподавател в Философско-историческия факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Семейен съм, имаме с моята съпруга двама синове, единият работи, другият е студент, учи в Университета за национално и световно стопанство. Мога да кажа, че с изключение на годините, през които съм учил и съм се образовал, аз и моето семейство сме живеем и ще продължаваме да живеем в нашата община, в нашия район. Ние заявяваме, че сме готови да възстановим диалога, който така не е необходим и който беше загърбен през последните 4 години. Диалог с всеки кмет на населено място, с всички жители на населените места, с всички жители на село Ведраре. Диалог, който ще изисква постоянна отчетност от тези, които сте избрали да ви представляват в местното самоуправление. Не само кмета на населеното място, не само кмета на общината, но и общинските съветници. Защото това изисква честно, почтенно, прозрачно и отговорно управление, което да е насочено със смисъл за хората на нашата община. Ако тези ангажименти и отговорности, с които ние заставаме пред вас, смятате, че могат да бъдат подкрепени от вас, аз ви призовавам най-напред на 25 октомври с номер 8 в квадратчето за бюлетината за кмет на село Ведраре да гласувате за Радка Георгиева. С номер 8 в квадратчето на бюлетината за кандидатски листи за общински съветници за нашите кандидати от Българската социалистическа партия. И с номер 8 в квадратчето за кмет на община за мен, защото ние сме хора, които носим отговорно и работим целенасочено
за всички ангажименти, които поемаме пред вас. Повярвайте ни, ние няма да ви подведем. Благодаря ви за вниманието. Но все пак, уважаеми ведрачени, тук съм в качеството си на приятел първо на моята съгражданка Радка Георгиева. Дошъл съм лично да изразя моята подкрепа. Ако можех да гласувам тук, лично щях да гласувам за нея и за целият отбор, разбира се, който преди малко господин Славов представи. Аз не знаех, че във Ведраре няма читалище. Знам, че има тук много таланти, даже с един от тях вие ни посрещнахте, за което лично благодаря на момчето. Страхотно беше. Читалището, това е народното кандило. Така го наричат всички хора. Там, ако няма това пламъче, което да грее, което да събира хората и да ги весели, да съхранява всички тези дейности, които преди нас са били, това означава, че не знам тези населени места как съществуват. Няма ли тези дейности, които на нас не топлят сърцата, това означава, че българщината ще ни изчезне така. Затова в един разговор с нея споделих и казах как стоят нещата. Всяко населено место може да го направи. И Ведраре го заслужава. Преди, спомняте си, особено хората с белите коси, какво беше Ведраре. Тук бяха училищата, тук бяха не знам колко хиляди работни места. И аз съм учил тук, затова познавам много хора от вас, много хора са ми приятели. Но все пак, след като познавам Радка, като познавам нейното семейство, аз лично, пак повтарям, ако можех, щях да гласувам тук за нея и за целия екип. Благодаря ви. В тази листа от 33 души, 15 души са жени, 11 души са до 40 години. С това искаме да отправим едно ясно послание към всички жители на община Карлово. Ние умеем да си изваждаме поуки от грешки, умеем да се възраждаме и всички ангажименти, които поемаме, ние ги изпълняваме. Третото нещо, което обещахме, това беше създаване на една платформа, на която база да се развие един план за работа, ако вие пожелаете и изберете номер 8 да наподкрепите на местни избори 2015 година. Say